Това е Джефри Епстин и ето защо всички говорят за него точно сега. Джефри Епстин е американски финансист-милиардер, обвинен в продуцирането на множество филми за възрастни, за да добиете представа какво се е случило там. Накратко, Епстейн е обвинен в организирането на измъчване на непълнолетни, които той е докарал с частен самолет. През август 2019 година, преди да може да бъде съден, Джефри Епстин се обеси. Причината всички да говорят за него е, че съдия от Ню Йорк разпореди публикуването през януари 2024 година на списък с 180 имена, жертви, роднини и предполагаеми съучастници, свързани с мрежата на Епстин. Милиардерът е общувал с много хора, включително много известни личности, чието имена би трябвало да бъдат разкрити скоро. Ако искате още информация по този случай, не забравяйте да се абонирате за профила ни. А вие знаете ли нещо свързано с този случай? Напишете го в коментарите.